Танцовия състав при читалище Средец е създаден през 1974 година от хореографа Петър Русков. През онези години не е имало много желаещи момчета да се запишат да танцуват, затова партийната организация по това време е дала задача да бъде направен първият по рода си женски танцов състав. Когато поех и големия състав, реших, че трябва лека по лека да се съберат и момчета. Не може да се работи само с момичета и така по едно, по две, по три, леко-леко в залата влязаха и момчета. Нямаме много момчета, във всяка от групите имаме по 5-6, но и те са достатъчни, за да се чувстваме като смесен колектив. И ето, че се оказа, че това е било моето призвание, а не докторската професия. Работя вече 30 години като хореограф. Наградите, които сме получавали, са много и са различни. Имаме награди от фестивала Балкан Фолк в Велико Търново. Имаме много награди от конкурса за голямата танцова награда на София, който е организиран от Сдружение на танцовите дейци и се провежда вече 6 години ежегодно. Там детския състав е печелил през 2010 година първо място. Танца, който изпълняваме детски игри, спечели награда за новосъздадено произведение. След това през 2011 година спечелиха отново второ място на същия конкурс. Имат допълнителни награди и призове от различни мероприятия в София и в други градове на страната. Има няколко престижни награди от конкурси в чужбина, на турнета, на които сме пътували, във Франция, в Италия, в Турция и в Гърция. Ето, децата казват да разпространиме в интернет. Интернет в момента е едно място, където действително всеки каквото му потрябва, първо там проверява какво има. Но за да ги накарам да обичат танците, за да ги накарам да бъдат тук в залата, аз мисля, че това, което правя, е най-доброто. Минавам по училищата, запознавам децата с българския фолклор, опитвам се на място да им разясня какво точно ще работят, какво точно ще танцуват. И когато те вече влязат в залата, трябва да се намери начин да харесват, да обичат и да останат. На скок, ляв, скок отпред, скок отзад, засечи, на 3 сане, на 3 сане. Изтърси, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Айде, цяло. 7 часа това.